Здравейте, уважаеми приятели на Ботонките. Минути са като лески. Победи Етър класически с 3 на 0. Две попадения на Джевал Тел Тео Джимили, едно на Марин Петков. Предпълните са сини фенове трибуни на стадион Ивайло. Още тук, почти денонощи след конгреса на Българския футболен съюз, искам да ви анонсирам, че ще поговорим, разбира се, и за събитието, на което промени или подмени нещата в българския футбол по върховете, но през призмата на Левски и на феновете на Левски. Защото тази инвазия, този десант в Велико Търново за пореден път и изобщо усещането, че където и да играе Левски е от дома си, трябва да се чуе от футболните хора в България. Дали обаче е така? Ще поговорим за това, във втората половина от шоуто. Благодаря ви за огромни интереси към ефира на Дари Крадио вчера за Конгреса, към ам, онова, което направихме и през стадиона. Дано не било омръзнало да ви говоря за футбол, защото сега мисля да направя точно това е да се поздравим феновете на Левски с победата 3 на 0. Доста притеснения през седмицата. Преди този матч Левски пропусна разкошна възможност пред пълен Георгия Спърхов да победи Крумовград. дойде срещу Етър с огромни кадрови проблеми и това всичко разбира се създаваше усещането, че Левски не е чак такъв тотален фаворит, какъвто трябва да бъде срещу последния в класирането. Етър е последен и игра като такъв. Всъщност, повечето отбори от 5-6 място нататък срещу Лески играят така. Това стана мода. Нареждат се отзад, забъркват бетона и се надяват да издържат до края на матча, както издържа Крумовград на Герена преди семица този път номерът не мина, защото през, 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 тези дни Николай Костов очевидно бе работил добре с отбора си, за което за пореден път заслужава поздравления. Костов е изключително старателен треньор, треньор, който мисли. Не веднъж съм казал, че това е едно, това е едно от нещата, за които го харесвам. Костов мисли и днес, въпреки налегнато толкова много липси на сериозни футболисти заради контузии и най-вече наказания, треньорът бе бе сътворил добър тактически план, макар, че и самия Костов седна на трибуните до Наско Сираков, защото, знаете, Косто бе наказан. Дълга тема е защо бе наказан, защо получи жълт картон по такъв начин, но това е част от нещата, които ще ви кажа по-късно. Така, че Левски започна стабилно от двобоя, игра силно отново 10-15 минути, и оттам пак за цикли. И си признавам, че на почивката се чух с моя приятел и колега Стефан Стянов, който коментираше двобоя по Дарий Косадьони и Вайло. И му казах, че сърдечно, ако така играем, три дни не можем да им вкараме гол. С такова усещане, казвам ви честно, бях на почивката, защото да, Лешки има тотално тотал владеене на, на, топката и на матча. 70 на 30, но липсаха головите положения. Липсваше онова, което трябва да се случва пред вратата. Липсваше разнообразието. Това, което всъщност говорим всеки път, когато отбора на Лешки зацикли срещу толкова бетонирана защита защо така играят тези отбори, защото очевидно не могат да се надиграват с Левски и просто се запечатват. Пак друга тема е, защо трябва да има отбори а, с такава разлика в класите в българското паралелство, защо трябва с 16, ама аз се уморих да говоря по тези теми, а вчера на конгреса, както видяхте, да никой не му пукаше за тези неща. Така че, на почивката очевидно се е повишил то в съблекавата, защото Левски пак, като след Крумов град миналата седмица, излезе преобразен, този път обаче си беше с 11 души и категорично показа Етар, че шегичките свършват. Дигнаха оборотите, вкараха първия гол, за който трябва да отличим асистенцията на Плавен Андреев. Етар най после се бе отворил при едно статично положение пацо Андреев. Зе топката много бързо я прати към Фабио Лима, контратака, най после сините намериха разредено пространство. Първия гол на Джимили се трикошет, отпуши играта и нататък беше ясно, че ще дойде втори, а и един трети гол като бонус. Втория гол на, на Марин и третия гол пак на Джимили. Всъщност бяха част от логиката, като следваше добоя. Тези мачове се ясни. те се играят, докато се рух не трябва да вкараш първия гол. За тези матчове кварталния лаф е, че са до първия гол, така се случи и днес. Естествено, че не е двол, в който трябва да вадим някакви генерални персонални оценки, но. Си струва да кажем, а, че двамата бразилци започва да се вписват. Фабио Лима остана и днес леко изолиран от играта. Това, което казах и миналия път. Между другото, миналия път а, го критикувах, че стои малко като кръпка. След което чух от Николай Костов, записвах бутонките преди изявленията и чух, че Фабио Лима е бил а, много тежко контузен. 15 минута. Не много тежко, но сериозно контузен с а, огромен отток в Глезена. Така че а, ми стана ковти, че отправих такива думи към него, защото момчето, ако не сте играл с болка изпод глезени, затова е бил заменен на почивката, а, му дължа извинение, естествено, което няма да стигна до него, не така да си го кажа. Не всеки път, когато критикуваме футболистите, знаем какво им е, дали изпитват болка, какво е станало извън терена с личния живот така нататък. Не, Саби Олима пак беше изолиран, но пак на няколко пъти показа добра линейна скорост. Той това повече има. Докато Евертон Балът, като централен нападател, и изтръгна сериозни овации от трибуните, които започнаха да скандират неговото име. Евертон, Евертон, а накрая а, и Лима Лима. Дали и колко е тежко да бъде заместник на Уелтън, а и на Роналдо, дали ще успея да ги замести до степен хората, така да за ги заобичат, си зависи само от Евертон бала и е от Фабио Лима. Но и днес загаднах Евертон бала на няколко пъти показа изключително а, неща, финтове, обръщане. Буквално скри топката на 3-4 от Етър веднъж пред публиката на Левски, с което загадна а, трибуните изригнаха. Той им даде да знак, хайде, да хайде. Той <към> има тази артистичност на, на Уелтън. Тук виж пък, дай Боже, да го замени така, че ако може и още по-добър да стане. С, сякаш и двамата бразилци, като профил, дори като хора и като игра, си пасва с онова, което си спомням от Роналдо Йотан. Единият по-праволинейен, дясното криво, по малко по-сериозен -по изглежда, като другия по-артист, наляво. Да се получи, макар че днес Евертони град се трябва да че го няма шири кардинио. Така че, на почивката притеснението, у мен сигурно си от много оваж челески пак ще забие и не може да реши Ребоса с бетонираната отбрана. Отпадна и след 3 на 0, няма какво толкова да говорим за този матч, освен че в защита от борът по-скоро не сгреши. Втора го падна малко в минути, нека да признаем, когато леко притеснение се усети Сините се поприбраха и искаха да отворят лески, искаха да отворят етър. Тогава защита на лески веднъж, два пъти по-панически, чисти, имаше корнерите, чуверо, това са вече по-маловажни неща. Сега, следват. Две седмици, ама те няма да са чисти две седмици, малко по-малко, 12-13 дни пауза първенството заради националните отбори. След което идва Славия на Георгия Спарухов, другия петък. Програмата излезна, ако не сте видели. Винаги ви казвам и какво предстои, Не сте дължи да следите всичко по детайли. Това е наша работа, ние това работим. В петък идва Славия на Георгия Спарухов и после започват мачовете от тежката серия. Не че лека има, но започват мачовете с първите три отбора. Ако Лески днес не бе победил в Търново <към> с толкова много кадрови проблеми, рискуваше да се отдалечи а, от а, второто и третото място и да се бори само с локоподи за четвъртото. Сега, след тези три точки, сините са в играта и с надпреварата и с Черноморе, и с ССК София за второто и третото място, защото все още не се знае. Четвъртата позиция ще дава ли право на Барашичко, зависи от полуфиналите за купата на България. Те ще се играят в рамките на следващия месец. Така че Левски няма друг избор, освен бясно да гони и второто и третото място, за да е сигурен в стремежа си да играе в Европа. И затова няма метър бил последен, предпоследен и предпредпоследен. Всички се зашиват отзад защита, мъчи се да им вкараш гол и чакат да издържат до края. Ето защо победата беше толкова важна. Сега след Славия идват а, последователно или не, също идвало до горе с гостуване, дербито с, с а, червените и после отиване на Тича във Варна. Дано да не греша порядъка и домакинста, ама съм сигурен писа ги на телефона си за програмата за радиото. Така че там е интересно как ще видим Лески. Предполагам, че Славия, Славия си я знаем чудесно от толкова много години. Тази класика на българския футбол. Беле, те ще дебнат и те ще правят също на Георгия Спарухов. Така че, после, когато мачовете с равностойните водещи отбори, ще е много интересно как ще изглежда Левски в надиграването. В здравите мачове, в които трябва да се играе за всяка педя земя, но да се прави футбол. Защото и се и къде иска да играе футбол. Е, затова съм за 10 отбора в българското паресто, за да виждаме изключително равностойни сблъсъци във всеки един двубой. Ама няма 10 отбора, няма да има и други промени и това е моя скромен извод след Конгреса на Българския футболен съюз. Така па права плавен на преход и към това, което стана вчера в uh, Маринева, в София, където някои пъти отбелязах, ще го кажа и тук, когато минах с колата, за да видя каква е атмосферата, отивайки на работа по обяд към радиото, видях повече полицаи, отколкото имаше делегати вътре вчера на Конгреса. Много говорихме Цял ден подарих радио и в престадиона говорихме, казах си каквото имам за това. Няма да повтарям днес същата история. Основният ми извод за мен си остава, че тази почва система просто не може да бъде победена. С нормални, с човешки методи. И, -и тук изобщо не визирам а, фигурата на Георги Варов Гонзо, понеже говорим за Левски. Всички знаем какво е Гонзо Залевски като футболист, пък и като и ръководител Сега оглавява футболния съюз. Днес човек подарих радио от екипа на Барбатов, каза Гонзо е машкар, да му пожелаем успех. Ясно, че Гонзо ще работи и ще видим как ще тръгне. Избране, победата е призната, но системата не може да, по да бъде победена. Тук даже не е проблема личността Гонзо или, или който иде. Системата така пошло работи от години, че буквално може да откаже феновете. Но! феновете на Левски днес, и затова ви казах, че ще потърся под друга гледна точка след Конгреса, като отзвук и като гледната точка на Синия феновете на Левски днес за пореден път, за безкраен път, показаха, че Левски трябва да е да си вземе отново позицията на законодател или без да обиждам останалите водещи отбори, те не са много България, знаем ги кои са със сериозната фенска маса, Левски трябва да е от основните законодатели на модата в българския футбол. Левски трябва да е от основните клубове, за мен и най-основния, това си е мое мнение, всеки има и друго мнение, клуб, който да да дава идеите, да генерира идеите за промени, да, да настоява и да казва кой е верният път за реформи в българския футбол. Когато той не върви, когато нещо не е както трябва в формата на първенството, в инфраструктурата, в, в, в наредбите, в какво ли не. Левски трябва да е клуба, който да казва на останалите, а те да го гледат с респект, защото Левски е Левски. Защото Лески на 24 май тази година стана 110 години, защото прички тези 110 години гордо е бил в елита на български футбол в Челоти, защото разполага с тази фенска маса. Аз обичам, не съм толкова фен на пътуванията в чужбина, обичам си България, пътува много в страната ни, в родината ни. Няма населено място, в което някой да не ме е питал какво става с Левски. Няма. Не малки градчета, не села, не малки селца населено място, в което няма достатъчен брой жители, за да има кметски избори, а имат просто кметски наместник там, възрастни хора, баби, дядовци, в тези пет къщи и две улици идва някой, който ме пита, кажи как са нашите, какво става с Левски. Е, заради това няма как другите да не се съобразяват с Левски. И затова искам футболния клуб Левски, цялото ръководство, тук изобщо не визирам состеника и спадителето, и който да, но ръководството на Левски да работи, да показва, да генерира идеи с самочувствието, че той е Левски и трябва да променят нещата, защото вчера на Конгреса отбелязахме го много пъти, се говореше само единствено как да бъде избран новия президент. Никой от делегатите не гъкна не гъкна, че футбола ни е зле, че има нужда от реформи. То не е реформи, има нужда от изриване на, на цялата као в която тънем от години всички, които обичаме футбола. Заради това Левски трябва да върне самочувствието си, а то според мен бе загубено през последните години и то не малко години при различни ръководства, най-вече от това, че отбора затъна в дългове, най-вече от това, че отбора затъна в суша от към трофеи и всичко това сякаш а, принуди Левски да се чувства като един успял аристократ, който обаче е затънал в безпариче и самочувствието му е заминало. Не виждам достатъчно самочувствие дори а агресия в най-добрия смисъл на думата на такива форуми като Конгреса, когато става дума за нещо, което решава профилигата, когато трябва да се говори с комисиите. Не виждам нужда самочувствие на хората, които управляват лески през тези години, за да могат останалите да се съобразяват с тях. И това го казвам, за да ме разберете правилно, че не говоря изобщо за далаверите, които други кубаво особено един си правят през годините. Те не са далавери, те са тарикатуци, ама са много важни, когато до дербита ти се решава паренството на края. Тук не говоря за това да, да си избереш от добрия да съдя, да кяриш от някое наказание, ако е три мача да е два, да кяриш от пълните трибуни или един сектор и, и, и всеки -таки такива хитринки, да си направиш програмката да играеш вечерта, а не сутринта. Не това, лески, това е ясно, че трябва да, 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 се, да си в играта и да си в чаша, защото не е често Левския е предсакан в последните години. Левски трябва да е отбора, който генерира един от отборите. Знам, че веднага феновете на поне един друг отбор ще кажат, ама и ние. Да, и вие, и поне още двата от Пловдив. Трябва да са хората, клубовете, които да казват, ние сме тези, ние сме тази фенска маса. Чуйте ни, послушайте ни как да се промени българския футбол. Обаче не видях такова нещо на Конгреса и честно казано се ядосах. Стара ми ков, искам като влезе представителите на Лески, където и да се знае, за тях е тази маса, тази фенска маса от цяла България. И тя заслужава да види едни честни условия за на провеждане на правенството, да победи по-добрия. Лески не е от трофей от толкова години и извън огромната радост, която ни донесе Купата на България преди две години или беше. Извън тази Купа на България и пълния стадион срещу на ЦСК София преди две години на финала, Левски не е печелил трофей. Левски най-често се бори и играе на бараж. Играе през сезона е четвърти, пети, шести. Но където и да отиде Левски сектора за гости е пълен. Ако вода за стадион, стадион ще напълни. Най-много хора има на Георгия Спарухов. Затова казваме Левски отбора на народа. Няма как Левски да не генерира идея да, да ми пробутва тази система да ми пробутва и да обслужва един друг отбор, чийто монопол а, съсипа българския футбол от години. Имах един главен редактор на времето, когато бях. Млад журналист в Вестник Старт, имах един главен редактор. Да, ще му кажа името, защото е човек, който страшно много ми е помагал. Много уважавам. Защо ще ви дам този пример? Защото така, така съм муче си, възпитавани, а, така си представям, че Левски трябва да се държи. ще се Григор Христов, този човек. Беше ме направил свой заместник, главен редактор във Вестник Старт. Вестник Старт беше, беше флагман на българската журналистика, Беше седмичният, за който хората се ради на опашки. Какво искам да ви кажа кратичко, за да ме разберете, надявам се. Гришата Христов, старт беше горе на последния етаж в В-сектор, от, стъклата, които се виждат гледат националния стадион Васил Лески на трибуната на В-сектор, а отдолу беше ресторанта Спортна среща и всички нормално си закъпани стълбички обядваха в Спортна среща при Бай Гошо. По-старите фенове знаят този легендарен ресторант. Грища Христо беше го една жестока дископатия. Така без хванат кръста, че не можеше да ходи. И ми каза, ве, слезни додолу, ако искаш, зими, ми, качи ми някакъв обяд, че не може да се изправи на стола седнал. По, тръгнах той каза, не вече, чакай, ще дойде. Как ще дойде или мога да ходиш? Не, ще дойде. Той винаги, ходеше с костюм, изправен, прекрасен човек, мирна праха му лека му памет. Каза: Ще дойде. Викам, гриша, как ти не мога да Не, дай ми ръка. Куца, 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 там стълбички, два етажа. взехме ги, влизаме в ресторанта. Там каза, пусни ме. Това е гвоздя рода, ако искам да ви кажа, пусни ме, изправен влезе в ресторанта, стиска зъби, го гледам, ще е припадна от болка, но усмикната си, че каза добър ден, добър ден, добър ден. Седна, нахрани се и излезахме и буквално плекна от болка. Нагоре по стъбите. Просто искаше да покаже, но и после ми каза, ние сме Вестник Старт, аз съм главен актор на Вестник Старт, всички трябва да знаят, че е, се ходим и си справя на глава и всичко. Е на... А Вестник Старт тогава беше тренови с финансовите проблеми. Години след това приключи, за съжаление. Такива бяха времената. Да. Та, Надявам се, ма разбрахте какво искам да ви кажа. Това искам от Лески. Майната му, че има дългова. Ако Лески през април месец върне, дай Боже, защото това е магистрално за цялото поведение на Лески, за на Лескарите. Ако Лески върне, както е казал а, главницата, милионите и най-после изправи глава над а, блатото от задълженията и поеме широко въздух, това ще е изключително, изключително съдбоносно важно за цялото самочувствие и спокойствие на Лескарския клуб. Но Ду, дори през тези години, в които Лески плаща задълженията, трябва да не губи самочувствието и да показва на останалите, че цар лъв, който ще изреве горе от скалата, както го направи малото лъвче в легендарната анимация на Дисни, когато отново наследи баща си, отиде горе и показа на хените и на всички кой е цар лъв. Това самочувствие искам да видя. Не го видях вчера, където е пълно с някакви ФК Голтопан, ФК слогински глас и такива, които дошли, наплюскаха се с сандвичите от Томи и Джери, до който се сетите, наплюскаха се с сандвичите, гласуваха и, и избягаха. И никой не каза, ах си обещал да не ви го говоря, защото и вчера го да, говорихме толкова много, ама не си да Никой не каза, а, бе, дайте да, да, да прави футбола по-добър, бе, дайте заради тези хора, които гледат. Днес катастрофа на, а, на, Хемос по магистралата. Хиляди фенове минаха през Витиня, през унези ужасни завои, на които вече им памет са си от Гунди и Котков катастрофата. Пътуваха гадно. От цяла България доха хора, за да подкрепят Леси, който се бори за четвърто място. Защото го обича, защото най-популярният клуб. Трябва да се чува гласа на тези хора, а не онези на конгрес, на който и да е конгрес от много години, не на то вчера, на много конгреси на Българския футболен съюз, и усещането е, че на никой не му дреме за феновете. Какво искат ве? Феновете ги наказват за димки и бомбички. Днеска ще ги праснат и лески етър по едни 2, 3, 5, 10, мои 10 хи е Лева Ще ги вземат от телевизионните права и довижен. Феновете са у нея, дето само изкарват бомбите и така нататък. Само че след тези, които падат факли, идват още хиляди хора, които си обичат отбора. Не извияхте ли колко млади хора имаше зад вратата, на където тичаха и Джимилин, Барин Петков, като караха голете. Дечица прегръщат, геди, дай си направиха пак селфи с Марин. Докато се радваше за гола. Трябва да пазим това богатство от хора, защото стадиони са празни. Защото при това гледам слаби локомотив Подив. Стадиона е празен, както винаги. Добре, че си има фенове на Локо Подив в сектора за гости. Зашили ги там по таблото. На Стадиона Славия 20 фена се карат са за Загорчич. Обичайната гледка. При това град Славия и Око София на две места по 30 фена на Стария и грозен стадион Квартал Надежда. Само, че вече Стефанов Шефа на Славия не спира да дудне 360 дни от годината и, и гласа му се чува и се вижда, че лобира както трябва. А, Локо София предлага Михайлов на, на миналия конгрес, после идва Железов, Надежда, вижда игра с ръка срещу Левски, ама вика, го е редовен, защото Локо София предложил Михайлов. Не говоря за това. Не говоря Левски да предлага да му се пробутват кандидати. Левски трябва да иска да е един от клубовете, които честна игра, да иска и правилни, хубави условия за футбол хубави условия за футбол, достатъчния брой отбори и система на първенството. Левски трябва да отбора, който да пита защо няма да има по две разменени гостувания в плейофите, защо изменихте тази система и кастехте по толкова лош начин. За тези неща Левски трябва да има самочувство го направи. И няма значение, че е има задължение, защото той си ги плаща през трудности, през, кои, през които е минал. А тази фенска маса е втория основен спонсор на Левски и през годините бдеше клубът да запази идентичността си да не фалира да, да изплува и тази фенска маса, която е за Левски от всяко сълце и паланка България заслужава заслужава гласа и да се чува както и на другите фейски маси. Знам сега другите ще кажат, това си говорим за лески, лески да командва. Не, искам водещите отбори, които пръв на стадионите са толкова малко, за съжаление, да имат повече глас от ФК, Томи, Джери, без да обижам хората, сигурно правят прекрасен детски футбол, а от мечетата, Зайко, Байко, Снежанка и Седемте Джуджета и така нататък. Като ще говорим за анимация, за това да кажем, че тогава Палески искам да е като симба, който да излезе на скалата, да изреве е и да каже, аз съм царя на джунгот. Благодаря ви, че днес ни гледате.